време, пак ще го обясним. Добре. Добре, сега повечето фокуса ни е върху деск сме решили, заради това, което след зума получихме, хората се обаждат, не мога да се включа, това беше за мен най-изненадващото. Имам парите, знам защо, обаче не мога, страх ме да си купа бот. Страх ме сам да си го купа бот. Не, че ще го оставим човека, обаче после Люси получи други запитвания, които са свързани пак с бота. Значи, целта ни тук е с тези обучения да ви направим абсолютно confident, сигурни, че това, което пипаме, се пипа самостоятелно, а не така непрекъснато да търсим некой. Защото е проект за много време и парите са ви на едно место, които могат да работят, да се местят. Никой не ви кара кой знае какви промени да правите, ако имате желание, но могат да ви носят повече пари. От това, което когато започнахме с ботовете, когато стартирахме, всички бяхме като в абсолютен шах, защото не разбирахме какво се случва. Ние още на първия ден сме си пуснали ботове, но сега вече знаем много повече неща за ботове. Така че искам и вие да добиете тая сигурност, самостоятелност и да не се притеснявате да питате. Който се притеснява, си е негова вината. Така, да почваме тогава, Люси. Да, аз малко само се замислям откъде точно да подхвана, за да мога, докато обяснявам, да вмъквам и отговори на въпросите, които са зададени. Значи, общо, повечето Ако хора... искате ли това да го запишем за всеки случай? Мен не ме притеснява, ако искаш, го записвай. Че да видя дали ще мога. Мария да ми каже от старите ботове кое я притеснява. Да напише в чата, да знам за старите ботове кое точно е притеснението. Така, сега започвам от новата оферта. Знаеме всички, че когато Алекс пуска оферта, целта на офертата винаги е да получим някакъв подарък за това, че сме замразили Ultima и я държим при нас в портфелите за 3 години. Сега е по абсолютно същия начин. Като комбинира едновременно старите неща, които ние сме имали, като сплитове, плюс новото, което ни е бота. Умишлено комбинира и бота, и сплитовете, за да може и стари, и нови хора, които са включили в проекта през този период от 2 години или от 3 години, както сме нашия екип, да могат да имат участие във всеки един продукт, така да го кажа, в компанията. Защото има хора, които са се включили само с бот, те нямат представа от самата технология, която Алекс е измислил, за да може ние да печелиме пасивен доход. Има други, които са се включили с тази технология, но не са си пускали бот, защото ги е страх по някаква причина, не разбират, още не могат да си го обяснат как така парите ни работят при нас в нашата борса, ами не са в сайт, защото и в сайта, в акаунта си ги виждаме. Така че сега този продукт, последния, който имаме, според мене е най-добрият от всички, които сме имали до сега, защото обединява всичките тези неща, плюс това, че ултимата, която ни връща Алекс, стои при нас в портфела и реално всичко ни излиза безплатно. Като под безплатно означава, че парите, които сте ги дали, държите ултима при вас за 3 години. Алекс ви я връща. И сега започвам, ще се пробвам да чертая, пак ще обърна камерата, ще ви комбинирам нещата, да ви се навърже малко и след това ще вмъквам и отговори на въпросите. Така, надявам се да видя. Аз мога да те направя хост и да шерваш. Ами, да кажат сега така дали виждат докато говоря. Много е дребно. Ами, чукнете на снимката. Просто чукнете на снимката и то ще ви се увеличи на телефона. Там, където виждате белия екран. Вече можеш да шерваш. Я вижте сега. То по принцип не ми трябва да шервам.
И тогава си ми върнеш хоста. Как да стане сега? Аз нищо не виждам. Вижда се целият лист как. Целият ли се вижда? Ето. Наместете си екрана на средно положение. Не е там, където са многото хора, а там, където говори един. Чакай. Може би това точно ми е проблема. Аз не съм го направил. Да, аз просто съм обърнала камерата, не ми трябва. Само че да видим как да ти върна хоста, за да мога да пускаш хора. Просто натисни на моето име и пише там в ъгъла десния да ме направиш пак хост. Стана ли? И трябва да е станало вече. Да, пише, че ти си хост. Да, Айде. ето сега започвам. Така. Първото и най-важно нещо от новия продукт е лиценза. Винаги. Защо винаги лиценза е най-важен? Защото това е мрежов маркетинг и като мрежов маркетинг хората, които градат екип, трябва да си получават комисионни за работата, която вършат, за помощта, която вършат към колегите си. Затова лиценза е най-важното нещо. С този лиценз при закупуването ние, които каним хора, си получаваме комисионните, оборота ни се вдига по този начин с този лиценз, а вие, като клиенти, приемаме, че сте клиенти на компанията, получавате достъп до купуване, допускане на бот по-точно, не до купуване, допускане на бот и до взимане на контракт. Това са ви двете опции. Като имате право или да пуснете бот, или да купите контракт, или и двете. Какво става, когато вземеме лиценз и пуснеме бот? Този бот, слагате пари, примерно да кажем, лиценза е 1100 евро. Какво означава това? Ако решите да пускате бот, на MEX или на която и да е борса дадена там, трябва да сложите 1100 евро, за да активирате бота, да може да ви работи. Бота като технология ни е подарък от компанията. Имаме право на 20 бота, както знаете. Това е технологията, която компанията ни дава безплатно, за да може тази технология да ни изкарва пари. Когато сте купили лиценза, пускате бота да работи и този бот, заради лиценза, който сте купили, ви дава $5000 и малко, пиша $5000, които този бот във времето трябва да ви направи. Тези 5000 трябва да ви го направи бот. Но, понеже сте взели бот и сте купили лиценз, Алекс от своя страна ни дава 3 подаръка. Турбосплит, енергийни токени, лотарийни билети. Следите ми мисълта. Това са 3 подаръка от Алекс, които ще ни носят доход, като турбото, енергията и лотарийните билети от лиценза, който сме отключили благодарение на бота, ще бъдат в DeFi акаунта. От DeFi акаунта всеки ден от март месец започваме да прехвърляме към портфела, замразяваме, носят доход. Турбосплитовете. Енергийните токени можем да ги използваме за клеймване, ако имаме стари пулове, ако имаме ултима замразена, може да ги ползваме енергийните токени за това. Като правите сметка, че тези енергийни токени не се възстановяват. Използвани веднъж, те изчезват. Не се възстановяват като при стейкната ултима, когато получавате енергия. Лотарийните билети от 1 март ще имаме право да участваме в Рафал лотария. Какво означава това? Вие решавате тази седмица колко от тези билети да заделите и да сложите в лотарията, за да участвате за седмичната награда,
която може да стигне до 1 биткоин. Има и други награди. Мисля, че по 10 човека на седмица ще има печеливши. Вие преценявате кога да използвате билетите и по колко билети да използвате. Турбосплитовете от своя страна, всеки божи ден, като прехвърляме от DeFi в портфела и замразяваме, също носят доход в портфела в рамките на 1 година, което означава, че всеки ден, който има енергия, прехвърля от DeFi акаунта в портфела, клеймва вече работещ турбосплит, ако си е сложил, и тогава замразява. Ако хората искат да си пестят тази енергия, нямат стейкната ултима и нямат енергия, тогава това упражнение с замразяването на турбото и с клеймването трябва да го правят по-рядко, за да си пестят токените. Пример давам. Събират 1 седмица в портфела турбо и в неделя клеймват и замразяват, което означава автоматично, че 1 седмица, докато са стояли в портфела, тези турбосплитове не са носили доход, защото не са замразени. За да работи нещо в портфела и да носи допълнителен пасивен доход, винаги трябва да е замразен в пул. Това е законно правило в нашите портфейли, за да може да ползваме технологията на Ultima. Така, приключваме с лицензи бот. Ако решите да пуснете, да купите контракт, това означава купувате лиценза, купувате контракта, който се намира в DeFi акаунта, лиценза се купува с USDT, контракта се купува с замразяване на Ultima. И какво следва от тук? За това, че сте купили лиценз с контракт, Алекс ви връща парите за лиценза и за контракта под формата на замразена Ultima за 3 години. Или в момента, в който вие купите контракта, Алекс ви замрази Ultimата за 3 години, вие вече сте 0 на 0, защото той ви е върнал парите и вие нямате инвестиция. Инвестицията стои при вас в портфела. Така наречената. Но от тук какво следва? Понеже Алекс обича да прави подаръци, да стимулира хората, от тук отключва същите 3 подаръка като тук. Турбо, енергия, лотарийни билети. Това са ни общо 4 дохода. Замразената Ultima веднъж носи доход в портфела. Турбосплитовете по същия начин от DeFi акаунта ще ги прехвърлим и носи доход. Енергийните токени може да ги ползвате за транзакции, може да ги продавате, ако искате, на някой колега, ако му се налага, но те не се възстановяват след продажбата. И лотарийни билети, с които да участвате в томболата. Това са вариантите, ако искате, по 2 неща. Обаче, ако решите, че имате достатъчно средства и искате да вземете 3 неща и да затворите цикъла, всичкото това нещо го получавате като подаръци. $5000 бота, който трябва да ви направи, двойно замразена Ultima от Алекс и всичко по 2, като турбо, енергия и лотарийни билети. Така че това е новия продукт, комбинация между бот и сплитинг системата. Взети 3 заедно струват 3300 евро. Този случай, който ви обяснявам. Така, сега минаваме към въпроса. Само момент, Люси, да добавя. Добре. Значи в двата случая турбосплитовете, знаете, че са в оферта. Те ще, всяка седмица ще имате по-малко турбосплитове за една и съща инвестиция. Те и в двата случая ще се взимат ежедневно от DeFi, ще се пренасят. Но разликата идва от енергията, тя също е еднаква и в двата случая, и бройките лъки токени също ще са еднакви в двата случая, да е честно, но при положение, че имате комбинацията лиценз-бот, това ще го правите ежедневно. Енергията обаче и токените автоматически отиват във вашия портфел, автоматически, веднага цялото количество, когато имате замразена Ultima.
А в случая с бота, тя ви е на парченца всеки ден. Това е разликата. Точно така. И примерно, ако сега купите лиценз с контракт, но решите да пускате бота другата седмица, единственото нещо, което ще загубите в случая, е, че ако пуснете тази седмица, офертата за турбосплитовете може да е по 10, а ако решите да пуснете бота другата седмица, офертата може да ви е 9,8. Всяка седмица офертата за турбосплитовете намалява. Това е единственото нещо, което може да загубите, ако не пуснете веднага бота, след като сте купили лиценза и контракт. Нищо повече не губите. Така. И сега стигаме до тази сумичка 3300 евро. И следващия въпрос на Силвето. Така. Значи, какво обяснявахме ние с стейкването? Когато стейквате една ултима, вие получавате енергия, която е 120 000 в момента, примерно, и получавате още един доход от вод. Имате право да вотвате за сенатор и този вод ви носи всекидневна награда в ултима, която, да кажем, в момента, ако целият месец стоите на един сенатор, не прескачате от сенатор на сенатор и един път в месеца си кленвате дохода от този вод, е в порядъка, да кажем, на 40-50 долара, в зависимост от това към кой сенатор сте се прикачили да вотвате, какви проценти дава той, колко хора гласуват за него. Но това е единственият доход от стейкнатата ви ултима, която в момента е, да кажем, 5400 долара. Обаче, ако имате повече от една стейкната ултима, тук да кажем имате 3 ултими, по 5400, сметнете колко са. Какво може да направите? Махате 2 от ултимите, оставате си една да си имате, махате 2 от ултимите, това са ви 2 ултими, като махнете, са ви 10 долара. Какво може да направите с тези 10 долара, така че тази ултима да си остане при вас, да ви носи доход, да имате още подаръци, които още да ви носят доход, и дали ще е по-добре, отколкото да ви стоят тук като стейкната ултима? Така. Двете ултими са 10 Сега си представете пакет от 2750 евро. Бот пуснат с 2750 евро. И контракт пуснат, купен с 2750 евро. Мисля, че тези пари ще стигнат до тия 10800. Да кажем, че сега да не ги смятам сега да бавим време. Това са някъде около 3000 и няколко долара, 3000 и няколко, 3000 и няколко. Мисля, че 10800 ще стигнат. Приблизително, ако трябва малко да додадете. Какво обаче става тук в този случай? Значи, по горната схема, ако затвориме триъгълника, Алекс ни връща парите, които сме дали за лиценза и за контракта. Остават си при нас. Те ни носят доход всеки ден в продължение на 3 години или повече, ако не сме я размразили. Това е един доход. Пускаме бот от 2750. Тези пари ги слагаме в Мекс. Примерно, казвам борсата Мекс. Това е пак при нас. Все още не ги даваме парите на никой. Тези 2750 евро, които сме сложили в Мекс поради лиценза, ще ни донесат, да кажем, 10 000 долара профит. Някой, ако иска да провери колко е профита за 2750 лиценз, да кажем 10 000 долара. Отделно от това, понеже сме затворили тройката, тук получаваме турбо, енергия, лотарийни билети много. Тук получаваме турбо, лотарийни билети и енергия много. Имате си от двете неща енергия, почти 10 000 сигурно, 10 милиона. Вижте и там колко са.
някой ако иска да проверява. Тази енергия спокойно ще ви стига един път в месеца да клеймвате ултимата, която сме замразили тук. Ще имате да клеймвате и да си замразявате и турбосплитовете. Отделно си имате и една стейкната ултима оставена при вас. Това е в случай, говорим, ако хората имат стейкната повече от една ултима и ако имат възможност да го направят. Сега разглеждаме този случай при човек с повече от една стейкната ултима. Като тук може да си играете с сумата, която ще дадете за лиценз контракт, от 550 нагоре почва, така че може да разиграете друг сценарий. Но това всичкото нещо отново си стои при нас, но вместо да ни носи един доход, вижте колко много доход имаме от всичките неща, плюс удвоена ултима. А каква е нашата цел? Нашата цел е да имаме колкото се може повече ултима в нашите портфейли. Спестена в период от 3 до 5 години. Така че в случая искам вие да ми кажете, кое е по-добре. Дали да си държа тия ултими стейкнати с 300 000 енергия и да клеймвам разни стотинки от пуловете всеки ден, защото, както знаете, ултима пуловете може един път в месеца, останалите на 3 месеца веднъж. Ако не ви се налага да прехвърляте сплитове, да замразявате, можете на 3 месеца веднъж да го правите. Това пак е според това кой кога се е включвал, в какви продукти е участвал, колко пулове има за клеймване. Това също е относително. Но ултимата, която е стейкната, ако махнете 2 от тях и ги сложите по този начин в новия продукт, ще ви носят в пъти по-голям доход. Пак ще си е при вас, пак ще си имате енергийни токени за клеймване и този доход, който ще получавате от всичките тези неща, го правиме, както вчера обясних, всеки месец, един път в месеца, 20% от изкараното от пуловете се връща обратно в портфела, като реинвест. Така вие продължавате да увеличавате портфела си. По този начин, ако го правите и с продукт, добавяте още един пул към вашите пасивни доходи и така хем увеличавате ултимата в портфела си, хем започвате да имате, ето ултимата ви е увеличена, всеки месец добавяте, тя се трупа с времето и вие увеличавате пуловете ги увеличавате, защото се включвате с оферта. И какво означава това? След 5 години вие имате една солидна ултима натрупана тук в портфела, която стои при вас през цялото време. Не ги давате на Алекс, не ги давате на мен, не ги давате в сайт. Стои при вас в портфела. Обаче през тези години, докато сте правили всичкото това натрупване на ултима и сте се включвали във всяка една оферта, в която сте имали възможност финансова, вие вече имате вашия пасивен доход в портфела. Независимо какъв е, дали този месец сте изкарали $100, дали сте изкарали $1100. Това нещо тук, което сте го натрупвали с годините, е подарък от Алекс. За вашите пари, че стоят в портфела и не излизат на пазара. Сега, до това, което дано го разбрахте сега, тия дете не са го, тия дете го разбирали, окей. От тук сега си представете, че нямате третата опция, не ползвате третата опция, която за замразяване. Ето защо ние спираме старите ботове и се включваме с парите от тях тук. Точно така. Сега ще минем към защото тия старите няма кой да ни ги вземе. Те нямат expiry day. Как беше на български? Крайен срок. Сега ще обясним и за тях. Те са там и когато вие решите, винаги може да се върнете и да си ги довършите нещата или да си сложите пари допълнително. Зависи от много неща. Но за това ние всички спрехме ботовете старите, защото те нямат тия допълнителни подаръци, възможности и защото новото, което Алекс сега ни даде, дано продължи още дълго време, хора. Не знам до кога ще му е срока,
какво ще измисли, но такова чудо не е имало. Затова старите ботове могат да почакат. Сега ще ви дам пример с това какво направих аз с моите стари ботове. Така, аз се включих с оферта 550 евро лиценз плюс 550 евро контракт. Тази комбинация избрах. Така, включих се и реших, че няма да пускам бот. Защо няма да пускам бот? Ами защото вече си имам два работещи. В един от акаунтите имам два работещи бота. В тези два работещи бота общо имаше сума за около $700 в отворени сделки. Част от тях бяха в UCN, част от тях бяха в Ultima. Ето така, примерно UCN. И част от тях в Ultima. Какво реших аз? Нали, имам си два бота, не ми трябва сега ботове да си пускам. Тези ботове ще ми направят перформанс от $60,000. Това е, което аз съм натрупала заради това, че съм се включвала във всички оферти, купувала съм си лицензии с времето. Тук съм натрупала перформанс от $60,000, който тези ботове някога във времето трябва да ми донесат като сума. За това, което казвам им, тук срок няма. Те няма да изчезнат от акаунта ми UTrading. Те ще си стоят винаги тук, докато ботовете не направят тази сума. И така, забравям ги. Решавам, че няма да пускам ботове, защото си имам. Обаче, как да направя така, че да имам двойно от турбосплитовете, двойно от енергията и двойно от лотарийните билети? Това е главният въпрос. След като няма да пускам ботове, няма да затворя тройката и няма да иззема всички екстри към лиценз, контракт и бот. Какво трябва да направя? Решавам, че ще си взема още един лиценз плюс още един контракт от същата стойност. За толкова имам пари. Какво следва от това нещо? Двойно Ultima тук, двойно Ultima тук и аз вече имам замразена половина Ultima. Без малко. Да кажем, зависи на каква цена е била Ultimата, когато сме замразявали, защото знаете, колкото е по-ниска цената на Ultima, толкова е по-изгодно на нас да се включваме в оферта, защото Алекс ни замразява повече Ultima като количество. Затова аз тук вече имам половина Ultima. Не стига, че имам половина Ultima, която ще ми работи 3 години и ще си носи доход, ами аз съм отключила турбо, енергия от лотарийни билети по 2. И така все едно съм си купила лиценз, плюс бот пуснат, плюс контракт, затворена тройка. Всичко, което е за подаръците тук, аз съм си го получила. Понеже си имам работещи ботове, не ми трябват. Обаче, решавам друга схема да вложа вътре. Както решавам, че не искам бот, така решавам, че искам бот. Обаче нямам пари да слагам нови. Какво правя? Спирам тия два работещи бота, ги спирам на пауза. Ако имам време, изчаквам да затвори сделките. Ако нямам време, защото искам до петък да се включа, да взема турбосплитовете оферта по 10, спирам ботовете на пауза, затварям си сделките, което означава, че като затвориш сделките, те остават в Ultima и в UCN. Но все още са си като $700. Продавам си UCN и Ultimата. Не ме вълнува дали съм на загуба от UCN, защото този тук перформанс още ми стои, не е направен. Има бая пари да изкара. Не ме притеснява, че цената е ниска, не ме притеснява цената на Ultima, защото общото количество, което ми имам е 700. Напълно достатъчно същите тези пари да ги върна тук и да си пусна и един бот. Пускам бота с всичките пари, да кажем $700, за да може да я отваря повече сделки. И автоматично към тези по две, аз си добавям плюс още един път лотарийни билети, един път енергийни токени, един път турбо сплитове. И така
аз вече имам повече неща, имам и работещ бот, който ще ми прави същия този перформанс, забележете, не нов перформанс. Затварям тези, пускам нов бот със същите пари и този нов бот ми прави същите пари. И имам сериозно количество замразена ултима. Като тези всичките неща, в моя случай, аз не съм вадила кеш да давам. Тези мои неща, които съм дала пари за тях, са същите пари, които съм изкарала през всичките тези години, които всичките тези пулове ми носят доход. И аз всеки божи месец 20% си го спазвам и го връщам обратно в замразената ултима с продукти. И той продължава да ми носи пари и аз ползвам едни и същи пари вече 2 години. Аз не съм дала 1 лев последните 2 години, за да се включвам в нов продукт. Било то с комисионните, било то с парите, които изкарвам от пуловете, но аз 20% на месец връщане обратно с реинвест го спазвам. Така трупам всичките тия пасивни доходи, които имам, за да мога да се включвам във всяко нещо следващо. Отделно, винаги част от тези пари стоят свободни от парите, които си изкарал от пуловете тук, за да може при всеки случай да можеш да се включиш в нещо, ако Алекс пусни и ти си готов. Това е единия вариант. Един от вариантите. Както виждате, тук продукта, който ни дава Алекс, ни дава толкова много възможности да играеме с него. Според всичко, което вие имате в портфейла, в зависимост от парите, които разполагате, в зависимост от това дали градите екип, имате комисионни. Обаче има хора, които примерно имат, чакай да видя някакъв тефтер друг да взема, имат хора с стари ботове, които така им стоят. Така. И те не се включват в новите оферти. Ето имат си стари ботове. Примерно имат в Ultima Trading акаунта един бот пуснат, имат и U Trading акаунта само и там пуснат един бот и зарязан. Тук той е работил с Ultima, тук той е работил с UCN и са спрели. Спрели са, както казвам аз, спът и чакат да се покачи цената, за да могат да си затворят сделките. Тия пари тук не ви работят в случая. Вие имате избор. Или да сте от хората, които продължават да чакат тези ботове да затворят и да продължат да ви носят доход, или да ги спрете на пауза, да вземете парите от тях, които са в Ultima и в UCN, според това каква сума са. Да кажем сега, ако сумата е 500, давам пример с въпроса на Еми. Ако аз имам стари ботове и тия стари ботове, парите вътре са на обща стойност от 500, може ли да ги вземе, за да ги ползва да се включи в новата оферта? Моя отговор е и да, и не. Може да го направи при условие, че има да додаде към тия пари, за да си купи поне контракт. Или да си пусне поне бот, за да може да отключи нещата за лиценза. Обаче, ако са и само тези $500 заключени в 2 бота, моя отговор е не. Не бива да ги спира и да пипа тези пари, ако няма други. Защото тези $500 няма да й помогнат с нищо да се включи в новата оферта, защото новата оферта започва от 550 евро нагоре, което означава, че винаги трябва да имате 1100 поне, за да може да вземете поне 2 от нещата. Така, тук приключваме с Нееми въпроса и отговор към нея. Ако имаш пари, спираш, продаваш, взимаш тези пари, добавяш си и пускаш лиценз с контракт или лиценз с бот. Ти си избираш и така използваш парите. Ако нямаш допълнителни средства, тук не пипаш нищо. Оставаш си ботовете така да си чакат сделките да се затворят. Следващия вариант. Имате пак същите. Тук имате. Но имате повече пари. Може да спрете ботовете на пауза. Да кажем, имате в тия ботове $5000, които ви показват, че имате като наличност. Независимо дали са в Ultima или в UCN, доларовата равностойност е 5000. Спирате ботовете, затваряте част от сделките
взимате част от тия пари, вие преценявате колко, за да може да се включите в офертата. Ще затворите само толкова сделки, да ви стигнат парите, за да се включите в новата оферта. И след това си пускате пак ботовете. Тези пари, които ви стоят тук в сделки, те ще се затворят някой ден. Ако тук сте взели $4000, продали сте UCN и Ultima за $4000 и са останали 1000 само, те като си се затворят тия сделки за 1000, ще ви дадат и профит, защото се предполага, че ще е по-висока цената. Тия 4000 обаче, които ги взимате от бота сега, ползвате ги за новата оферта 1000, затваряте цикъла, дава ви Ultima за тия 4000, пак стоят при вас парите, носи ви в Ultima по един доход, отвоявате си турбото, енергията, лотарийните билети, това са ти още 2 дохода по 2 неща. И така имате нов доход с едни и същи пари. И тук, като се затворят сделките, може да си разпределите тази сума в USDT на двата бота и те да продължат да ви носят дохода, който искат. Какво си кажете по този въпрос сега? Искам и аз да чуя коментари. Много добре и нагледно обяснено. Така. Аз имам един въпрос, може да е глупав, но за мен е важен. Казахме, Как се затваря сделка в субакаунт? Сами не можете да затворите сделки в субакаунт. Ако някой има желание да затваря сделки в субакаунт, казва ми, свързвам се с Марио и го правиме заедно с него. Добре, благодаря. Моля. Искам да питам сега, според вас, как е по-добре? Да ви спрат парите в ботовете и да ги мислите непрекъснато, докато чакате цената, или същите пари да ги използвате още веднъж, да се възползвате от офертата и парите пак ще бъдат при вас и пак ще ви работят, но вече от 4 места? Да ги ползваме. Така. Точно така. Значи, наистина много е важно това да успеете да го разберете качествено, за да не си мислите през цялото време в главата на някои, те ни карат да купуваме още, за да взимат комисионни. Целта тук е не дали ние ще вземем комисионни хората, които градим екипи, защото без нас вие нямаше да сте тук, никога нямаше да сте чували за Ultima, или вие да се възползвате да увеличавате своя асет и да въртите едни и същи пари. Ако имате тази възможност, защото има хора, които са почнали с малки суми и никога повече не са продължили, защото в тяхната глава те постоянно ни карат да купуваме нещо. А в случая, в който ви обяснявам, вие никога нищо не купувате, парите стоят при вас, той ви ги връща на всичкото отгоре и то под формата на подаръци плюс замразяване. Въпросът е само дали го разбирате, за да може да продължите да трупате, или през цялото време ще си мислите, те ме карат да купувам. Защото дали вие ще вземете и ще се включите, за нас няма никакво значение. Нашия портфейл без вас продължава да работи. Ако ще една година никой да не покана в екипа си, ако ще един път да не направя Zoom цяла година, нито аз, нито Мими, ако ще да кажем, зарязваме ви, вие да се оправяте, и вие решавате, че не може да се оправите и няма нищо повече да вземете, нашият доход, който ние по този начин трупаме в портфела си, той продължава да работи и без вас. И без хората, които сме поканили. Така че искам да разграничите мрежовия маркетинг от продукта, който имаме за пасивен доход. Това са две коренно различни неща. И слава Богу, че са две различни неща, и слава Богу, че имаме такава компания зад гърба си, която не ни кара непрекъснато да каним нови хора, за да въртат едни пари и компанията да лапа и някой ден да затвори всичко и да приключи матч. Слава Богу! Така. Убедена съм, че си струва. Не го прочетох, изчезна ми. Убедена съм, че си струва да се взема с старите ботове, няма смисъл да се чака. Да, в един момент знаете ли какво се получава? Примерно, аз имам под мене хора,
които са се включили още в началото с по 110 евро. И за тях проекта е приключил. И е приключил от една страна, защото са си мислили, че с 110 евро ще успеят да забогатеят. И лично аз съм се свързала с тях и съм ми показала следното нещо. Ето, чукнете пак на листа. Това всеки може да си го направи. Дай на друг лист за малките неща, да. Ето сега ще покажем. Малките. Хората с малките инвестиции, които странно защо в пирамиди дават луди пари, в пирамиди канат хора, но тук не се замисля, че като поканат хора, никога няма да изгубят парите си и те ще спечелят от цялата работа. Така, да кажем, че човека си е купил 110 евро, започнал е в началото и си е купил за 110 евро един лиценз, който му е дал право да има някакъв сплит. Свършиха ми химикалките. Така. Дал му е някакъв сплит, който му е носил доход. Тоя доход е бил малък, но понеже си е замразил ултимата при него, значи винаги правим замразяване. Замразил си ултимата при него, тук има вече един доход и парите стоят при него. Ето един доход. Този сплит тук, който сме получили, той винаги е подарък. Това също го забравят. Носи 20 стотинки, подарък е. Носи 5 долара, подарък е. Всеки Божи ден, в който тук ни носят пари, това са ни подаръци. За това, че държим тази ултима при нас и тук също носи доход. Това са два дохода от едни и същи пари. И той решава. В края и повече не мога да се занимавам, нямам енергия да клеймвам, трябва да купувам енергия, не си струва, защото тук изкарвам малко в долари. Като през цялото време той забравя, че тези пари, които тук ги изкарва, са му подарък, че тези пари тук си му стоят и рано или късно ще трябва да ги размрази, да ги вземе. И решава, че с 110 ще забогатее. Ами айде сега да кажем за 110 евро са 0.0005 ултима. Така, измислям си цифрата, че тия, които ще гледат записа, да не кажат, тая не мога смята, измислям си цифрата. И ако тази 0.005 ултима е струвала 110 евро, когато сте започвали, обаче, когато решите вече, че сте се назландисали и купили сте си енергия, минали са 3 години, ултимата е станала 100 000, дай Боже, 100 000 долара. Айде сега умножете ми 0.005 по 100 000 долара и ми кажете колко долари ще има от тия 110, дето си е вкарал. Дали ще стане милионер? Дали ще стане човек, който с тези пари, които ще станат заради цената, ще му стигнат за нещо да направи в живота. Било то за образование на деца, било то за пенсия, допълнително да си докара, било то за разходи за сметки, с една единствена инвестиция и цена от 100 000 долара. Да кажем, това са 5 000 долара. Значи аз го изчислих на това, което си записала, това ще му донесе 50 долара. Честито. Айде, добре, супер, прекрасно. Сами, когато се включвате и решавате, че само да допълня, Люси, но забравяме тия, които са замразени 110. Да, тия тук отделно си правят също. Да. Въпросът е тук, че когато вие сами инвестирате някъде, особено в нашия проект, сами може да си изчислите, ако след 3 години, защото ултимата ви е замразена за 3 години, не ви давам по-голям период, след 3 години, ако тази ултима е 100 000, както се надяваме всички, дай Боже, сами може да сметнете колко пари ще сте изкарали, като я размразите тази, и ако тук сте събирали някакви дребни допълнителни да се добавят тук на цена от 100 000. Дали тия пари ще ви стигнат за нещо? Да кажем, че ще изкарате 5 000 долара. Тук сте натрупали някакви ултими, клеймвали сте си, да предположиме. Тия 5 000 долара за какво ще ви стигнат? Това ще ви е въпроса след 3 години. Ще ви стигнат ли за нещо и за какво ще ви стигнат? Ако отговорът е да, ще ни стигнат за нещо, супер! Оставате си до тук, на това ниво. Ако обаче отговорът ви е не, за нищо няма да ми стигнат, какво трябва да направя, за да изкарвам 5 000 долара на месец, всеки Божи месец, а не един път за 3 години, тогава вече минаваме към предишни неща, които обяснявахме.
Така, обаче искам и нещо друго да ви покажа. Вие сте се включили, хората, които сте с мене от 2 години и хората, които са с Мими. Включили са в началото с тая оферта. Тук имате едни подаръчета хубави от Алекс, дето някога са ви носили нещо. Обаче, поради факта, че общността не е доволна, мрън, не са доволни от тия сплитове, какво прави Алекс? Алекс решава, че парите, които сме дали тук веднъж за тези подаръчета, които ни харесват, ще ни ги върни втори път. Айде бе, как така става тази работа? Връща ни ги втори път тия пари, ето тези, като ни ги замразява за още 3 години в бяла ултима. Тя ще кажат, ето ни ги връща, па ни ги замразява. Ами да, за да стигне тази цена 100 000, не трябва да излиза ултима на пазара и тази ултима трябва да стои при нас. Обаче, понеже стои при нас, ние имаме още един доход. И така имаме 2 дохода от 2 замразени ултими, които са едни и същи. Сега ще кажете, да, ама тук трябва да клеймвам 100 пъти за 3 години, за да може, като ми светне в зелено, аз да си взема парите, да мога да ги размразя. Значи, какво правите? Значи, той ви прави човека подаръци, връща ви пари, вие няма да дадете пари, да имате енергия да си клеймвате 100 пъти за 3 години. Като тия такси са навсякъде около нас. Таксите са непрекъснати и ги има навсякъде. Дали намалява, дали се увеличават, таксите са неизбежни, защото работиме на блокчейн и таксите на блокчейна се плащат по някакъв начин. Било то газ фи, било то енергийни токени, било то енергия от стейкната ултима, било то от покупка на пакет за енергия, защото и това имаме, и когато купим един пакет от 220 евро, който ни дава енергия 200 000, примерно, токена. Тая ултима тук, дето сме платили за тая енергия, тя пак отива тук, замразена. И вие пак си увеличавате така портфолиото на портфела. И нищо не давате на Алекс. Значи, от цялата работа, винаги когато купувате пакети и лицензии, такива неща, 10% остават за компанията винаги, като тия 10% той ни ги връща под формата на комисионни на хората, които градиме екипи под един или друг начин. И става един затворен кръг от пари, които въртиме. Добре, ето, преминаваме към следващата крачка. Първите деца били с Мими, те са имали минтери, не знам какви неща. Изкарвали се. Можеш ли сега да рисуваш, само нагледно да покажа неколко. Само едното от нещата. Обърни листа на чисто. Аз сега от минтарите много набързо ще ви го обясна. Първата монета, хората, които са били с мен, са купували монета, която се казваше PLCUX. PLCUX. Тая монета вкарваш 1100, да речем. Да, ама когато говориш ти, Мими, листа не се вижда, защото не говори тя. Добре, айде аз ще говоря. Значи, включили са с PLCUX монета за 1100 евро. Като са се включили тук, Мими, кажи сега какво ти дава за тия 1100 евро. За тия 1100 евро, това е минтер. Той ти дава, да речеме, 16 000 USDT. Това минтване. Знаете минтване какво е? 16 000 USDT, така. 16 000 долара. Тия 16... Само да могат да видят листа. Значи, като е платила тия 1100, това е все едно си представете лицензите сега. Те са били с оферта. Точно. И за тези 1100 тя е получила 16 000 долара, които и работят. Продължи, Мими. Сега, Алекс, когато вече ни е дал тези, вече ги изминтвал, ние още минтваме. И понеже минтваме 2 неща, минтваме и смарт, минтваме и ултима. Това са 2 различни вида, различни минтера. Значи тия 16 000 от PLCUX отиват и ги превръща в смарт, който продължава още 3 години да се минтва. И 16 000 са станали, да речем, 160 000. Смарт. Така, до тук, така спираш до тук да видят. Значи с тези 16 000 те имат 2 вида минтери. Смарт минтери и ултима минтери, които са за определен период от време. Примерно Мими когато се е включила, си е взела минтери, които да я работят 3 години. И те 3 години носят доход в смарт и в ултима. Като тук вече в смарта парите са станали 100 000.
В Тези Ultima в Ultima също са станали някаква така фиктивна цифра, каквато и да я служи. примерно 100 Ние 000 са продължаваме станали. още да взимаме от тях. Да, те се трупат в отделни акаунти, в акаунти, в които са им техните минтери старите. Тези пари там продължават да им се трупат от минтерите. Какво Да. правим после? Тези PLC UX, които са превърнати вече в смарт минтери, в смарт блокчейна, те са замразени там и минтват още 3 години. Тях не можем да ги пипаме. Обаче, можем да си купим с тях Royal Split. Така. Тоест, смарта го превръщаме в Ultima. Сега спираш до тук. Значи, от смарт минтерите на Мими, парите, които изкарва в смарт, не може да ги тегли, нали така? Не. Това не са кеш, които може да продаде на пазара. Обаче, с тях може да купи Royal Split. Този Royal Split ти носи Ultima. Точно така. И сега Въртиме ги пак вижте, парите. едно и също. С едни 1100 сме стигнали до 1000. Сега, от този роял, сега следващата нова оферта на Алекс, чухте я всички, че сега с този роял мога, който е също 280 хиляди, да речем, ще мога да си купа лиценз за новите ботове и сплитове, за новата оферта. Спираш до тук. Значи, Къде съм дала пари? Royal сплита на Мими, значи знаете в портфелите, че всеки сплит, независимо какъв е, бустър, златен, голден, премиум, има определена цена от компанията. Да кажем, той струва $100 000, самия сплит е оценен от компанията. Това е ефективна сума. Обаче Мими, като има сплитове работещи в пула, да кажем 3 такива сплита, това са и $300 000 по цена на компанията. И сега Алекс разрешава с тези тук 3 сплита, с тези $300 000, Мими да си вземе лиценз и да си пусне, ако иска бот, тя ще си сложи пари обаче в Мекс, нейни пари в Мекс, за да може да работи този бот. Така. И ако тя си е взела с 3 сплита Роял, си е взела лиценз, който струва 300 000, това означава, че този лиценз и бота, който работи, трябва да й направят перформанс, да кажем, за 500 000. Защото, знаете, всеки лиценз, който се купува, има определена сума като перформанс, който бота трябва да изкара. Това е във времето. Другото нещо. Сега, това също ще се случва в най-скоро време, може би и другата седмица, ще се случва и с хората, които имат Gold и които имат всекакви видове, Bull Token, какъв има друг? Абсолютно всички, които имате в самия портфел. портфел. Така че ето как от един проект в друг проект ние бавно за 4 години прехвърляме и въртим едни и същи пари, харчим от тия пари, пак правим нови пари и натрупваме богатство за милиони. Така като Мими, когато се е включила и е започнала всичкото това нещо, тя е следила проекта, за да може да знае едните пари къде да ги вкара и къде да ги изкара и как да ги увеличи. Като през всичкото това време тя и тегли. Най-редовно минимум $5000 на месец. От всичкото нещо, което и работи в портфела, благодарение на една инвестиция от 1100, с които е започнала, плюс вече в последствие и екип, и ползва комисионните, за да може да продължи с новите оферти, ако има желание. И ако тук няма тия 20%, за които казваме, да вкарва, защото периодично тя и тегли и живее от тия пари. Ето за И какво сега, ви говоря. от тук продължавам към хората с тези сплитове, които Мими обясни, че имат. Следващите, които аз, когато започнах, те се включиха. Сега, имате златни, премиум, бустър, бизнес, да кажем. Това са ви сплитове, които ви носят малък доход в момента. Всичките гледате доларите, аз гледам ултимата, но вие гледате доларите, не ви харесва този доход. Тук сте събрали през това всичкото време сплитове, 2 сплита златни, 5 сплита премиум, 2 сплита бустър, 3 сплита бизнес, като тези всичките сплитове са на определена цена от компанията, които вие си виждате в портфела на начална страница. Да кажем, тук струва 2001 сплит, тук струва 3001 сплит,
тук струва 1000 един сплит, тук струва 10 000 един сплит. И сега вие решавате, че тия сплитове не ви харесват, размразявате ги, да, ще трябва да си вземете да имате и енергия. Размразявате ги, а макар че Алекс каза, че размразяването на тия ще ни е безплатно. Да, безплатно е, Люси. Тук няма да има. Тук няма да има нужда да купувате от някъде енергия, защото ще ни бъдат безплатно, но аз искам да го видя. Затова слагам така. Въпросителен, дали ще ни е безплатно. Алекс е казал, че ще е. И всичките тези пари, които са като бройка сплитове, но на цена на компанията, която тя ще определи, може да си купите лиценз, който да ви донесе, да кажем, $50 000 във времето, ако пуснете бот и си сложите пари в MEX или в която и да е борса, ваши пари, които стоят при вас. Тези пари за бота, които работи бота, те са си ваши пари в MEX при вас. Така. Само да допълна. Дали тази стратегия, изглеждаща, че получаваме нещо фри, е най-добрата обаче? Къде е уловката? Да речем, това за мен лично е оферта само за хората с по $100, там с дребни стотинки, които им работят бизнес, или да G, или Gold, или Premium, или Bull Token и каквото и да е. Защо? Защото, да речем, Royal Split струва, Royal Split, да речем, аз искам да изпълням Royal Split, той ми струва, валюто му е 2 500 000. И сега, ако искам да си взема аз лиценз от Royal, който е доживотен доход, това няма да спре. Нали? И който, когато се покачва ултимата, той ми носи повече пари, отколкото аз да... Представете си един лиценз от 1100, обаче на цената на 2 милиона. Колко малко Royal ще ми трябва, за да си взема този лиценз. И сега, точно това сега и не искам хората да си помислят, че аджаба са ще дойде нещо фри и аз ще съм много добре. Не! Трябва да го премислим. За мен лично, моето мнение е, ако имам 0,000 или колко си бизнес сплит, си струва. Обаче, ако имам бизнес сплит, който сега, понеже всички ще излезнат и ще се нахвърлят на нещо, което те мислят, че е фри, нали? Тези хора, които ще останат в този пул, ще са много по-малко и моят доход ще се покачи петорно. Не петорно, а стоторно. Защото Алекс не ви казва, никой не кара на сила, аджеба, ползвайте си Gold, ползвайте си Royal, ползвайте си каквото искате, за да вземете фри лиценз. Дали е фри? Това искам да ви кажа. Много мислете и много преценете. Той го прави това нещо само за хората, дето имат много малки частички. Но тия, дето сме с повече пари, ще са 3 пъти, 100 пъти по-добре да си остават нещата там, къде са, защото пула ще има по-малко бройки, хората, дето не разбират за какво става въпрос, ще си извадат всички тия бизнеси и бустери и какво ли не. И накрая така ще стане, че тия, дето останат, че са 5 пъти по-доволни от тия, дето си вземат лиценз с тия неща. Не знам дали ме разбрахте. Разбрах ми, искам само да те прекъсна, извинявай. Например, може да има повече и да си размрази само толкова, колкото да си вземе един лиценз. Да, и това е вероятно. Но, пак говоря, пак обяснявам, само за хората с малките частички. И хората с малките частички да не си мислят, че като си вземат лиценз, някой ще им даде пари, за да си пуснат бот. Трябва да си приготвят и пари да си сложат в MEX, за да си пуснат бота, за да може да им направи парите, които му се полага за лиценза. Така че при всички случаи едното нещо е безплатно, но за другото да пуснете, трябва да имате пари да сложите в MEX. Те са си ваши пари във вашия MEX, но трябва да имате, за да пуснете бота да работи. И някой ден да ви ги направи тези пари. Моля. Радвам се така. Мисля, че като го виждате, по-лесно го разбирате.
Сега някой вече, ако иска нещо друго да пита, може да пита, да си отворите микрофона спокойно. Ще начертаеме пак, ако трябва, за да знам, че сте разбрали горе-долу. Значи идеята на целият проект е, сега ще ви дам един пример с човек, който е започнал в началото, се е регистрирал, обаче никога не е взимал нищо. Аз съм вече 2 години, започнах 3-та година, той продължава да мисли дали да се включи. През цялото време обаче той докато мисли 2 години, защото чака ултимата да скамне, чака проекта да изчезне, чака да ми натри носа да ми каже аз казах ли ти. През тия 2 години аз опитвам, не ме е страх. И благодарение на това, че съм опитала, докато той чака и не се включва, аз вече съм натрупала всичките тия неща, от които сега мога да се възползвам. Пък тя нека скамне ултимата. Може да скамне, може да не скамне. Аз съм длъжна да опитам. Не и да чакам. Не и да питам някой, който не разбира, да се консултирам с него. Или човек, пък който въобще никой не се е занимавал с такива неща. Така че тук вие преценявате какво да правите. В случая всички, които сте тук, сте част от екипа, имате стари неща, имате нови неща, включили сте само с едно, включили сте с 2 неща. Просто си погледнете портфейлите. Вижте какво имате налично там. Вижте си с какво разполагате и кажете, ей, имам $200, имам $500, какво мога да направя с тях, за да ги увеличиме, за да работят. Вие сте хората, които трябва да ни кажете, да се свържете с нас, защото ние наистина няма как да знаем вие какво знаете. И от каква нужда имате като помощ. Така, благодаря, Люси. Благодаря ви за въпросите. Така е много по-лесно, хора, като задавате въпроси. На кой въпрос не сме отговорили? Мисля, че на всичките. Не. Аз искам да питам нещо, Да. което най-вероятно сега не мога да ми отговориш, но ако мога да го намерим. Вчера си пуснах бот на Qcoin и като създавах там API-то, отметките са малко по-различни като в MEX. Аз го пуснах, но не съм убеден дали съм направил правилните отметки, защото даже не искаше да ми го преведе. Можем ли от другите групи или да попитаме, кои точно отметки се слагат при пускането на ключовете? Мисля, че в групата на Емил, където пуснаха информация, че вече може на KuCoin да пускаме ботове, имаше инструкции за пускане на бот. Значи, каквито и отметки да давате за пускане на бот, винаги помнете едно. Отметката за тегляне никога не трябва да я слагат. Да, за нея знам. Просто Да. другите беха... Ще намериме в групата, бяха качвали май инструкциите Аз за го пуснах, работи, но ако някоя съм е пуснал по погрешка, ще ги смена ключовете и готово, не е проблем. Добре, ще ги намериме. После ще ги намериме в... Другото, моля да помолиш Марио, ако има време да Аз ще му пиша. под акаунта да ги... Да, Люси, и аз ти пуснах едно съобщение, ако е възможно и аз бих искала. Добре, аз ще му пиша, когато е на линия и е свободен, да може да ви ги затворим едновременно и на двамата. Добре. Няма проблем. Така, има ли някой, който му се поизясни